Здравейте, приятели! Аз съм Дакта. Днес ще стрима... Фейл. Фак! Това е пример как да не започваме видео. Днеска много се бъркам, не знам що. Сега, както виждате, тази мина вече е 8 лева. Както и тази. О, check up the money. Money. Добре, значи имаме апгрейди по базата. Апгрейднали сме малко град. Чекай. О, ходи от 20. Значи до тук... Да, имаме втори левел вече. Балони. Да. Друго ново. Мортара 4 левел. 8 левел. Танхал 6. И то канон е 7. Това е май. Да. Освен е тя мини дет съм ги апгрейднал. И е тая вече е 5 лева. Искам да си апгрейдна мини тия елексир коректори. Ма първо първо да видим няма да пуснем втора армия. Вече така. Да. Сега, атак. Ето този. Не той. Или пък да. Що пък не има сто? Абе, тук го атаква. Тоня има. Има дефенси по 2. Аз съм пуснал комикор. Сега това трябва да го пръснем, да го избием. Ще го буксираме. То трябва да го вземем. Трябва да го обрулим то. Нищо да не остане. Нищо. Нито една стотинчица. Нищичко. Тук не ми трябва хилбушена. Ей, тук вече. Да, нарочно. Сега. Пущай балони. Малко е. Сега пущаме тролчетата. Дядко да се опра. Не. Боярчър! Не! Rest in peace, балони! Защо? Съм вече. Аз не проверих. Да, съм вече. Обрулихме го таз. Айде. Давай. Моля, колко силно вече стана и армията. Давайте, тролчета. Давай. Майко. Между другото, тя гномови тролчета, когато искате им викайте, те са много силни, бързи. Много са. Не знам с камъни или бъхтат. Не ги знам. Бомба. Много са бързи. Ако са примерно като моите по 20 тролчета направо. Къртят. Сега. Аз съм в нов клан. Изиграх един лар. Паднах ми. Защото аз и още някой само ги атакнахме. Това я да видим. Мога да се взема тук. Да, и аз мога да се... Това какво прави? Не го знам. Значи хора. Това е. Всъщност клаш.
Да. Това е... Втори левел, ами... Трябва това да го апгрейднем, за да имам слоеве. Вижте само. О, не. О, не. О, не. Трябва да апгрейднем също някой към. Един от двата трябва да стане. Аз не виждам. А, да, има втори златен пръст. Вижте, тук има един. Ето го. Ще има втори. Не знам. Сега едно. Сега. Ще трябва да изчекам да се направи армията. Което е най-гадната част. Клаш.